Здравейте! Доскоро най-търсените обучения бяха обучение по дигитален маркетинг, по програмиране, работа с данни. Всеки искаше да стане специалист в нещо конкретно. Но нека си зададем въпроса: какво се случва днес? Изкуственият интелект вече може да консултира като опитен експерт в маркетинга, в анализа на данни, в програмирането. Така че какво остава за хората? Остават уменията, които изкуственият интелект не може да имитира напълно. Така наречените меки умения. Уменията да общуваш, да влияеш, да вдъхновяваш, да изграждаш доверие. Доскоро това бяха уменията, на които обучаваха мениджърите. Да мотивираш, да аргументираш позицията си, да виждаш голямата картина, да се адаптираш. Но днес те са важни за всеки специалист. И ако преди най-добрият специалист беше този с най-добрите технически умения, днес най-търсеният специалист е този, който умее да свързва хората, да ги мотивира, да взима обосновани решения и да се адаптира в променяща се среда. А ти как мислиш? На кое умение би отделил време днес, за което вярваш, че ще е най-полезно за кариерата ти утре?